Съединението го извърши княз Александър и неговия радикал министър Каравелов на пук и на инат на Русия. Всички тия предположения са ред безсмислици, отговаряме ние. Защото виждате иглата в купата, а самата купа не. Не е ли било възможно това дело да са го имали в него и участие оне 1 милион същества, които плащат данък, в името на които се кълнат монарси, князе и патриарси, на чието глас уж Божий разчитат? Защо ги игнорирате? Или те са ви потребни само тогава, когато плачат на чужди гробове? Когато си турят сами хомота? Когато викат ура или когато ги бият? Не помните ли, че същите тия тракийци тъкмо преди 10 години запалиха своите села, направиха черешови топове, издигнаха байраци в същия Пловдив и заявиха своето съществуване?